свят. Тях има толкова живот в душата ми. От частици след за тебе. Аз на всичко съм готов. Макар годините да отминат, ти винаги ще бъдеш в нашите сърца. На всеки го от нас със шепи даваш сърцето си и твоята доброта. Затой си най-добрата наша леля, затой си най-богата на света. Така и нашите дечица на есен ще са ученици. На всички ли ще кажа аз? Тихо, напред, науката е с вас. Учете много, без умора, че за далечните простори трябват млади, умни хора. На добър час, мили деца! Попътен вятър! А сега идва ред и за дипломите. Всички сте отлични. Така? Благодаря, миличка. Алексия. Хайде, Алексия. Излез напред и не бързайте да ви снимат. Стойте. Здраве, здраве, здраве.